Здравейте, уважаеми телевизионни зрители! Вие сте с предаването Новата среща. И директно от първо студио на Българска християнска телевизия, вие отново ще имате благословената възможност да се докоснете до живота на моя гостенен. А той е интересна личност, някои от вас вече го познават, тъй като той е участвал преди няколко години в нашето предаване. Какво се е случило от тогава до сега, ще разберем в следващите минути. Останете с нас! Преди около 4 години, по-скоро 3 години и 10 месеца, в първо студио на Българска християнска телевизия не беше заснимано никакво предаване. Защото току-що бяхме открили студиото след бърза и усилена работа и много вяра. И точно тогава аз се срещнах с един млад човек, който пожела да даде своето свидетелство за това как Бог работи в неговия живот и чрез неговото служение. Това беше моят пръв събеседник, който се казва Дахил Еминов. Той днес отново е в студиото на Българска християнска телевизия и вие ще имате чудесната възможност да се срещнете отново с него и да чуете неговите интересни и предадени по много вълнуващ начин свидетелства. Добре дошъл в студиото на Българска християнска телевизия на Дахил. Добре, Хаварен. Дахил, ти си се подмладил за тези 4 години. Явно, че Словото Божие работи и в твоята физика. Да, много хора ми дават 38 години, но след 9 дена ще науша 48. Благодаря на Бога, че съм отново в вашето студио, че имам възможността да хваля Бога. Ние преди 4 години с теб седяхме при малко по-други условия. Това бяха първите стъпки в новото студио на Българска християнска телевизия и ти де-факто преряза лентата. Ти беше първият човек, който застана срещу мен и тогава ние заедно с теб записахме първото издание на поредицата Новата среща. Хората бяха развълнувани от това, което ти свидетелства, защото ти по един така много интересен начин разкри действието на Бога в живота ти. Ти си етнически турчин? Да. Чист турчин си. И въпреки това Бог ти използва за благовестие не само сред турците, но и сред българите, сред ромите, навсякъде май. Помаци, алияни, всякакви нации, където ме срещне. От 2009 година, сега съм вече 2013. Какво се случва в твоя живот? Приближаваш ли се при Бога? Израстваш ли? Какви са твоите опитности? Благодаря на Бога за това изтекло време. Бог ме използва в различни градове и села, и страната, и извън страната, в чужбина. Бях на 3 месеца работа в Турция. Вече около 10 пъти съм бил там. При един време работих около 3 месеца и Бог ме използва хората, които идваха покрива да оправят. Един по един им свидетелствам за живия Господ. Бях посетил и Истанбул църквата и там също има доста повярвали, около 25 църкви в Истанбул. Какви 25 църкви? Евангелски църкви. Има 25 евангелски църкви, да, в Истанбул. Да. И аз ги посетих някои от тях, свидетелства за Божия слава и те се зарадваха от свидетелството. И така в Турция на моите роднини, близки, познати им свидетелства за Божиите чудеса и знамения, които Бог върши в моя живот. Моите роднини слушваха и така в Турция Бог ме използва още в Ефес, Пергама, Тиатира, Смирна, тия четирите църкви, които са записани в Откровението на Йоанна. И така и в автобуса, и където се движа, благодаря на Бога, че за него слава ме използва. Как приемат турците свидетелството ти за Христос? Те са мюсюлмани, те са друга вяра и там доскоро нямаше голяма толерантност в областта на религията. Малко по-трудно се отваря
темата, понеже много не желаят да я слушат. България по-лесно за секунди. Бог ми дава мудрост какъв повод да намеря и да започна спрятеляване, запознанство и после почвам да разказвам делата Господни. И в Турция така по чуден начин Бог ме е употребявал, когато кажа, питам автобуса за къде ще пътува и в кораба и къде се движих, благодарение на Бога, че имаше хора, които да изслушат благата вест. И започвам много пъти с ключовия стих от Йоанна 14:6 и се казва, аз съм пътят, истината и живота. Никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. Да разберете, че няма друг път за спасение, освен Исус. Освен в Турция, ти ходиш ли някъде другаде, в някаква друга държава, свидетелствал ли си за Бога? В Молдова бях на 7 май 2011 година. Там различни села и градове обходих мен. Най-голямото село казаха 15 хиляди. Едно село. Едно село 15 хиляди души. Там баптистки църкви има. И там свидетелствах по улиците на един друг град. Свидетелствахме с тамошния пастор. Беше много интересно. Срещнах и българи на автогарата, им говори за Господа. Те турски разбират гагаузите. И интересни впечатления имам и по време на автобуса, пътуването и в двете посоки. Когато човек изяви желание да бъде свидетел, инструмент в Божиите ръце, Бог използва, но първо от нас е стремежа, желанието на посвещение е необходимо. Как поддържаш в тебе това желание? Да не бе да се е превърнало просто така в една инерция, една рутина в живота ти? Първо, нали, в къщи, моята къща от 17 година, само както Бог ми е благослови, подготвям се с пост, молитва и размишлявам къде Бог иска да ме прати, с кои хора да ме срещне. И тогава на ум ми идва къде, кои села да обходя. Ойков, който се нарича моите роднини, близки, познати, от тях започвам в Омуртаг по пазара, после по болниците, крайно нуждаещите се. И в Омуртаг имам случай болна жена. И след известно време отидох в нейния дом. Тя прие Господа за личен спасител, покая се, турско говоряща. И след няколко седмици тя почина, замина. Вярвам да е спасена. И интересното и миналата година се случи преди смъртта на майка ми в 17 май. Тя в знак на съгласие поклати глава, прие за личен спасител. И така да си полага ръце, моли се, духовно война направих и на 17 май тя замина. Аз в предварителния разговор имах така щастието да разбера, че нещо се е случило след смъртта на майка ти. Бог ти е утешил по някакъв начин, направил едно чудо в живота ти. Искаш ли да разкажеш това? Да, удоволствие. След нейната смърт, след половин час, когато отивах в моя дом, отворих Библията от Битие. И казва, Господи, както даде на Исак утешение след смъртта на майка си, със съпругата, и дай на мен утешение. И веднъж брата от Бургас, пастора, беше ме поканил и аз на следващия ден веднага отидох в Омуртаг, след погребението. Аз произхождам, нали, от мисломанско семейство, дядо ми беше известен ходжа, дойде сина му, който се представяше на ходжа, погребаме я и на следващия ден в Омуртаг почна да благовествам за Божията слава. И когато едни хора ми видяха как изглежда чудесно и още на следващия ден пак тръгнах за Бургас и там Бог ме благослови и на четвъртия ден, 21 май миналата година, 2012, никога не забравям, най-великото чудо в човешкия живот, това е покаянието. Няма по-голямо чудо, а второто за мен беше Божието благословение с една прекрасна кола, Opel Astra. Бог ме благослови с него вече за 10 месеца, около 8000 км в България, Бог продължава да ме използва. Аз с удоволствие пътувам и разказвам делата Господни и по градови села, където Бог ме прати. Хората идват и интересно, първото мисионерско пътуване, така да се каже, за един месец из страната, в Падина, Кържалинския край, там в едно село, слягах от колата, един доста силен кмет дойде. И аз казах, тая кола Бог ме благослови. Той докато се чуди, ме покани в кметството, почна да му говоря за рая, за ада. Той се стресна за ада като чу, после се интерес и слушваше. Накрая му подарих брошури, дойдоха още някои хора. Турчин, помак, спря колата, върна се.
И те каза единия помак, аз му отваще и отворих багажника и на него му подарих. И доста хора вземаха и се чудят, оглеждат колата, как е станал, как върши Бог чудесата. И аз им разказвам как Бог благославя човека, когато върви по неговия път. Благодаря на Бога, че употребявам за него слава. Защото благословението на Бога не се крие само в духовните преживявания, нали? Бог, когато ни благославя, Той ни дава. Дава ни неща, които ние желаем, неща, от които се нуждаем, неща и в материалния свят, нали? Да. И в моя живот набеляга Бог да благослови човека. Първо идва думите на апостол Павел, той припомни преди неговата смърт, думите на Господа Ше Христа, по-блажен он е, който дава. И аз свързвам това даване с християнството, е жертва от времето си за посещение на болни, бедни хора, вдовици, сираци по различни села и градове. И посвещайки се Божия път, Бог благославя нашите материални нужди и аз за Негова слава с чисти мотиви и добро намерение, когато човек мечтаях и се молих и с вяра очаквах, така и Бог благослови. После следващите чудеса, когато се върнах от това първо мисионско пътуване, на 28 юли миналата година направихме водно кръщение покрай Омуртаг в една река. Шестима туркоговорящи, едната, която е туркиня, Бог ми употреби за нейното покаяние преди 6 години и направихме тамошния лидер водно кръщение и всички се радваха. Благодаря на Бога, че излучи това. Какво символизира водното кръщение? Какво означава, когато човек се потопи във водата? То е завет с Бога. Старото умира, нали, потапането в водата и възкръсваме символа, както нали, възкръсна от смъртта и вече договор с Бога, че идва новорождение и вече живеем посветен живот, угоден на Бога, обещайки му, че ще му служим, че ще вървим по неговия път. И така тези хора вече посещават църква. Тези хора все още са при Бога, нали? Да, те в Омуртаг продължават. Защото има случай в моята практика като пастор на времето, когато практикувах това служение. Със стотици хора сме кръщавали, но не всичките остават при Бога. Голяма част се връщат в света. Защо хората се връщат в света? Защо не следват Бога? Кое е твоето наблюдение? Защо толкова голям процент от хората предпочитат да се върнат назад, отколкото да продължат с Бога напред? Когато през 1991 година стражата на вашите евангелизации, когато чух за Бога, видях великите Божии чудеса и знамения, както валеше дъжд, вие вярващите се помолихте, небесата, областите се отвориха, дъждът спря и хора имаше, покаяли се и да, също нямаше кой да ме доведе в църква и я още 3 години бях в тъмнина, обаче в София, когато се покаях, една духовна майка дойде и ме заведе в църква и аз се покаях. И аз отворих джобния нов завет и прочетох и Бог говори, който устои до край ще бъде спасен. И на много хора им казвам, устояването е необходимо и новорождение, човек да живее посветен живот, угоден на Бога, редовно четейки Библията, размишляване, изпълнение и редовно от църква, както е записано. Не представите да събирате, както имат обичай някой да представят любовта към Бога, както Исус даде живота си, ние да дадем за Неговия път да се посветим. Мисля, че това е една от причините духовни наставници да има, бащинство, което редовно да посещава човека, да не се върне в света. Се води голяма битка, врагът гледа да вкара фада, а ние като Божи слуги да им даваме рамо, да имаме душе грижи и когато потувам в различни окръжни в страната, гледайки, че има намаление по църквите, това ми става жалко и предупреждавам на много места, че липсва душе грижи. А преди няколко седмици бях в Шумен, в тамошния пастор, ходиме по селата веднага след служба и видях как има дарбата бащинство и душе грижи и обгрижва и много време отделя за вярващи да не отидат в света, да продължат. И другото, което Исус направи, нали, подготви учениците 3 години, половина 3 и ги изпрати двама по двама. Е това трябва да направим, да ги подготвим, да ги обучим и да има ученици. Зато Исус каза, жетвата е изобилна, работници малко, молете се на Господаря на жетвата да изпрати работници, но от нас трябва да излезе. И аз благодаря на Бога, че в София посещавах 1994 година 4 църкви, за да придобия духовно богатство
И когато Бог ми даде дарбата благовестие, аз веднага тръгнах, без да познавам за ръката, идете прочие по целия свят и ги кръщаете в името на Отца, Сина и Святия Дух. И сега на много места, където ходя в България, подсещам Господната заповед и повеля, всеки да тръгне, да дръзне, да бъде, да влезе в изпълнение на този стих. Ние ще се върнем към това. Искам да ми разкажеш, турците, българските турци имат празници. Доста често. Курбан байрам. Да, правят борби, правят събиране. Ти използваш ли тези събития понякога за благовестие? И какво се случва в такива моменти? Някой бабаитнете ли е прекършал врата заради това, че говори за Исус Христос? Да, благодаря. Шегувам се, разбира се. Да, за този прекрасен въпрос. Всяка година на 1 май в нашето съседно село, където живеят алияни, се провеждат народни борби, конни надбягвания. И аз се подготвям, взимам брошурите в джобовете, моля се, първо разкарвайки се между тия хора, се моля и Бог ме среща с тези хора и лично спрятеляване и благовестие, и който изяви желание преди раздел, му подавам брошурката или братска любов в писанието. И когато видя борци с щупени уши и лесно зелена светлина, отивам им казвам, бил си борец, да, и аз бях на времето преди 32 години и така много благосклонен разговор става. И когато и аз им казвам, нали, че аз продължавам да се боря, само че с Божа помощ срещу дявола. И една от хубавите теми е, че нашия живот е борба и сега Бог ме е подготвил в 4 области на моя живот преди вярата, аз не ги разбирах и сега толкова много, когато виждам тия борби, за секунди си припомням откъде как трябва да го хвани надбори и обръщам нещата в духовен смисъл. При някой да ме пипне, веднага ми идва на ум техниката, как може да съборим човека. А духовен смисъл е толкова трябва да бъдем изпълнен с силата на Святия Дух, както Исус, нали, в пустинята 4 дена пости, моли се и дяволът, който дойде да го изкуши, писано е на Господ твой Бог да се покланяш. И ние така трябва да го живеем и дяволът да няма никаква власт да го гоним с Исусовото име. И така оттам правя изводи да бъдем изпълнени с силата на Святия Дух и да стават мощни чудеса и знамения. Да бъдем чисти канали за почетна употреба. Едни от нещата за неицеление в днескашния живот виждам, пречките са гордост, неправилни мотиви, клюкарство, одумване, клюки, ненавист. Тия неща пречат или неверие, съмнение. За да имаме духовни победи, чудеса и знамения, е необходимо посвещение, както Исус денонощно се молеше. Целите нощи прекараше в молитва и най-мощното оръжие на християнина е молитвата. Излъчва духовно. Аз искам да поговорим за молитвата малко. Ти може да ни разкажеш толкова много неща и свидетелства, но кажи ми, защо молитвата е много важна за нашето посвещение? Какво носи тази молитва? Какво трябва да представлява, как трябва да се молим и де-факто за какво ни е толкова необходимо да се молим? Учениците, апостолите попитаха на Исуса, научи ни да се молим и той даде примера с Отче наш, който са на небесата. И примера Исус в нашия живот, виждаме как той първо цял нощ прекара в молитва и след това избра 12 ученици. И оттам взимаме поуката, как и ние без молитва нищо да не правим. Първо да искаме водителство от Бога, за да ни употребява за Негова слава. И другото, което исках да кажа, много често нашите молитви заприличат просешки. Господи, дай това, дай на това. Хубаво, но първо идва, давайте и ще ви се даде по-блажен, оне, който дава, като казах. Първо да дадем от времето си, нали, посвещение. И след молитвата много вярващи тръгват, без да изслушат какво има Бог да каже, а трябва да имаме в нашия християнски живот след молитвата едно тихо време да изслушваме доста минути какво има да ни каже, къде. Как говори Бог? Нали, в Йов е записано, Бог говори чрез сън, нощно видение, чрез словото и на глас, може, нали, рема и логос, и чрез обстоятелствата, чрез пророци.
И Бог различни начини има. Бог на теб говорил ли те? Да, да, Бог, нали, чрез словото, когато прочитам, виждам как Бог е потребял те на времето своите апостоли и аз оттам виждам водителството и така ми идва на ум с кои хора да се срещна, кое село, кои комшии да отида и да им кажа благата вест, но когато отида по домовете, първо ги слушвам, питам на техните житейски грижи, проблеми, накрая те изслушват, да умеем да изслушваме добре, после се моля за тях, разказвам за Исусовата смърт, възкресение, за покаяние, обращение, им обяснявам и накрая те се радват след молитвата. Ти си ходил дори и в затвора. Разкажи ни нещо за това. Да, с пастора Любо в Стара Загора, Любо Петков, на 22 декември, срещу Рождество Христово, 2010 година, имах години наред да посетим затвора, обадих му се по телефона. Имаше желание, така да, ли? Да, много години имаше желание. А не беше ходил затвор? Не бях. За първи път с неговата група там отидохме, хвалението, вляваме затвора и аз интересно наблюдавах какво ли ще се случи, как ли ще стане. И телефоните там на портала ги вземаха. И докато хвалението вървеше, после брата ми даде думата на свидетелство. И аз им казах, че дявола като сервитор сервира греха, но ние да бъдем като Йосиф, да бягаме от греха. Ние избираме по кой път да вървим. И най-важното велико решение в човешкия живот, това е обръщението, покаянието. Да бъдем последовател на Христос. Един ми правеше знак от затворниците и аз се чудих какво ли иска да каже. Той накрая каза, че на времето ми е писал писмо и аз му отговорих много обширно и той се радваше. И там вече има покаяли се хора, брата ги посещава Любо и им провежда уроци и се радвам, че там има събиране и напредвали доколкото разбрах. Едно чудесно срещу Рождество Христово им раздадохме календари, почерпихме ги, те се зарадваха много. Кажи ми няколко свидетелства от твоето служение, с които така да оформим представата за този период, откакто си бил тук за последен път, от 2009 година до сега. Разкажи ми нещо от твоето наситено с благовестие ежедневие. Да, най-главното място за мен е в болницата. Дълги години наред, в Омуртаг и в различни градове по болниците влизам, по етажите обикалям, моля се Господ да ме използва за Негова слава и Той ме среща с различни хора, крайно нуждаещи се, болни и турски, български брошури слагам в джобовете, като ме срещне хората и аз им подарявам, първо ги питам дали желаят да получат, те се съгласяват и понякога влизам в стаите и срещам някои познати хора в кома там, влягох, казах на човека как да се обърне, да иска милост от Господа, на другия човек отсреща му, хванах ръката, набърно се помолих и така този човек сега е жив, в Омуртаг продължава да живее и когато ходих дълги месеци на зъболекар и там пред кабинета 10 хора, които чакаха, един по един Бог ме използва за Негова слава и до сега около 45, близо 50 учители свидетелства на Божия слава. И аз им казвам, че аз съм подобен на учител от Библията и така става сходен разговор с тези хора и те са отворени учители, учителки да слушат благата вест, но прекрасно място на благовестие за мен остава болницата. После слизам в Омуртаг на автогарата, сядам, моля се и Бог прати някой човек, седне, как си, що си. Другия казва, видях и дойдох при тебе и почвам, нали, да се разговаряме и да им казвам за Господа. Накрая, както казах, раздавам брошури. После по пангарите обхождам, както Павел в Атина се разкараше по пангара и видя и веднага повод виждам, казва атиняни, че по всичко се лечи, че сте много набожни. Първо ги въздига, но после ги окастря, че те се молят на непознатия Бог, а той им казва за истинния Бог. И аз за това им казвам, че не е Мохамед е Спасителя, а Исус е единственият път и вратата към Бога. Той е ходатая. И няма друго име дадено на земята между човеците, освен името Исус, чрез което може да се спасим. Как победи срама?
Така, с Божа помощ, спокойно, нали, казвам Господи, употребявай ме за Него, дай ми мъдрост, водителство, направление, къде да мълча и да говоря. Днес много християни се срамуват да говорят за Бога. Какво мислиш по въпроса? Спомням си думите на великия апостол Павел и не се срамува от благовестието, нали, казва, защото е Божия сила за спасение на хората. И горко ми, ако не благовествам, казва апостол Павел, и храмът не трябва да има място, защото после Иисус ще се засрами пред Отца. Затова ние трябва като посланници в този свят, навсякъде където Бог ни изпрати, да бъдем добри свидетели солта и светлината в този свят. Хората наблюдават нашия живот, искат да видят не само на думи, но и на дело, че Исус живее в нас. Както когато видяха на кръста Исуса и казаха, той действително беше Божий син, прости им, отче, не знаят, що вършат. Така и ние, взимайки пример във всяка област на своя живот и да дадем от времето си, да инвестираме за небесното царство и Бог ще ни възнагради за служението ни. Аз искам точно по този повод да се обърнеш към камерата срещу теб и да кажеш няколко думи, да насърчиш хората да не се срамуват. Защото има много вярващи, но по-голямата част от тях не смеят да кажат дори на близките си в какво вярват, да разкажат за Христос. Младите хора се срамуват да говорят на своите съученици, на своите състуденти, на своите колеги. Какво би им казал ти от твоята позиция, тъй като ти се срещаш с много хора, преодолял се срама, разбрал се каква благодат и какво благословение е да не се срамуваш от благовестието Христово. Какво би им казал? На младите хора бих им казал, като млади, да не се срамуват на своите съученици, да благовестват благата вест, човек да използва младите години, защото човек по-не се уморява, дързостен, нахърчен, както е казано на Гедеон, бъди смел, твърд на Господа и да не се срамуват, защото Иисус ще се захрани, както казах, и Бог да ги употребява мощно за Негова слава, но първо е необходимо сприятеляване, нали, заедно да речем да четат, да играят футбол и накрая да кажат на своя спасител, защото той ни е избрал от тъмнината и ни е пресел в сърцето на Него и възлюбен син светлината, да светим и да видят, че живеем посветен живот угоден на Него, различни от света и без никакъв страх и притеснение да бъдат добри канали, съдове за почетна употреба, както казва, аз ви избрах да излеете в света и да пренасите плод и плодът ви да бъде траен, да няма място за срам, защото Той даде живота си заради нас, а колко повече ние трябва да отделим от времето си за посвещение. Какво е твоето положение? Все още си самичък, май. Няма раздвижване на семейния фронт. До около четвърт век, 26 години очаквам Бог да ме срещне с Неговата избраница и 19 години се моля. През това време имам своя авантаж да се посветя, както апостол Павел каза, но аз ви жаля по-добре да бъдете като мене и човек, който има дарба, няма намерение да се жени, посвещава се, пренася трайни плодове, а който няма дарба, нали, по-добре да се ожени. И аз се моля Бог да ме срещне, да ме изпрати Неговата избраница. Да, значи ти, въпреки всичко, желаеш да създадеш семейство? Да, желая от доста години, нали? Аз знам, че това е малко неудобен въпрос, така обаче е, да. Аз се обръщам към всички зрители и искам да насърча, ако някой иска да влезе в контакт, да се запознае по-лично с Дахил, да има така желанието да помогне, да се моли, да го запознае с подходящ човек, с който заедно да служат, моля. Използвайте, свържете се с нас, ние ще ви свържем с него, защото наистина той има нужда от един съратник в нивата на благовестието. Най-малкото, което може да направите, е да се молите за него в тази посока, да го подкрепите и Бог да направи съответното чудо, да избере правилния човек. Как действа Божията сила в България в последните години?
По какъв начин Бог докосва хората? Освен, че им казваш, освен, че им свидетелстваш, даваш им брошури. Разкажи ни, имаш ли наблюдение как Бог действа с живото променяща сила в живота на различни хора? Да, само предния въпрос, накратко да кажа, Бог ни предупреждава да не се свързваме неходно в невярващи, много вярващи сестри, над 16 познавам за невярващи. Женят, после се развеждат, а за той по-добре вярваш с вярващи. Да, това е един много интересен въпрос, една тема, която бихме могли да докоснем по някакъв начин сега дори. Наистина, когато се свързваме несходно с невярващите, проблемите започват, защото трябва да имаме една вяра, една посока. Да. Понякога обаче църквата, сякаш на пръв поглед, не предлага голям избор, докато света предлага голям избор. Обаче Бог е този, който може да ни помогне да направим верният избор, нали? Да, Бог е сватовник и аз по махалите в България, където пътувам, казвам на ромите, да не се женят 14-15 години, това пред Бога е проклятие, дете да роди, не става. То трябва да имам грала в 20-23 и да включат граждански брак, да не живеят без брак. Да, това е един от проблемите на ромския етнос, но разкажи ни няколко думи за Божията сила в живота на хората, на които си благовествал. Така, в моя християнски живот, вече след 3 месеца ще навърша 19 години, има и случаи много на изцерение. Скоро бях в едно село, съседно Мурташко, когато се помоли за една възрастна. След няколко седмици чух, че тя така освобождение докосване е почувствала и казала, когато дойде брат Дахил, веднага съобщете, пак да дойде. После пак в едно съседно село Камбуро, преди доста години на един братовчет му се помолих, той беше на легло смъртно и след като се отидох, и се върнах от Румъния, пак го посетих и съпругата й казва, след тебе стана, почна да ходи и живя доста години. И така, моя братовчет също на смъртно легло се покая. После имам други изцерения в Омурташкия край. Благодаря на Бога, че върши тези изцерения чудеса. И аз към Бог се повече, по-често, но за да не използвам за Него слава, инструментът ни трябва да бъде чист, както ако един канал е задръстен, не тече водата, когато е отпръщен. Стича така и ние да имаме чисти сърца, Бог гледайки не на лицата, на сърцата ни, да пазим инструмента чист, за да стават много чудеса. Пък думите на Господа имат сила, аз сега гледам стиховете да ги кажа, после да ги разясня, за да може Святия Дух да ги докосне. Им казвам, Господи, дай ми мъдрост да им кажа, къде да мълча, къде да говоря и на раздяла ги прегръщам, на някой полагам ръка и се моля да бъдат докоснати от Божия Свят Дух. И така в Омурташкия край да има вече няколко хора, покаяли се хора, трима турци са се покаяли и четвъртия човек, интересно се случи, миналата година на 7 септември се покая и на 9 септември той беше болен, психически болен, закарах го в реката и му направих водно кръщение, преди няколко дена го посетих, той се радва и сега много добро състояние изглежда с майка си, която туркиня повярва. Преди 8 години Бог ме употребява за неговото покаяние. Заедно продължават да четат, да хвалят Господа и да се молят. И баща му каза, следващия път аз ще изоставя греховете си. Бог да ни срещне пак, за да случат делата Господни. Това са прекрасни неща и това е изпълнение на великото поръчение на Господа Исуса Христа. Преди да се разделим, аз искам да поговорим малко, дори да направиш още едно обращение към хората относно великото поръчение. Защо човек, когато повярва, не е достатъчно само да пази вярата в сърцето си, а трябва да отиде и да почне да я споделя с другите? Да припомня на всички вярващи, въпреки че се знае за ръката, преди възнесението на Господа Исуса Христа към целия свят, той каза в Матея 28:19-20 и тъй идете научете всички народи и ги кръщайте в името на Отца, Сина и Святия Дух, като ги учат да пазят всичко, което съм ни заповядал и след това идва обещанието и на хърчението.
Аз съм с вас през всичките дни до свършека на века. Трябва да служим и да изпълняваме заповедта на Господа. Това е заповед, не пожелание. И то от любов към Бога, в спасението на човечеството, трябва да отидем и да кажем тая блага вест, че Исус умря и възкърсна за нашите грехове, да видят тая огромна любов, защото един ден всички ще застанем пред Господа, ще отговаряме за живота си, ще дадем отчет и според нашето служение ще получим небесни награди. И аз като на времето бивш борец не получих златен медал, но благодаря на Бога, че в небесното царство наградите се трупат и аз продължавам все повече да служа и имам много планове и да живеем посветен живот, угоден на Бога и плановит живот. Да не сме бездени, да се активираме, наближавайки края на света. Времената са усилени, а под църквите ми прави впечатление и ме боли, когато видя, че с проповед и всеки се тръгва по своите си задачи, по хоки, а тая гаръка се забравя. Аз на много места като и припомням, въпреки че се знае, но на практика и на дело да го живеем. А другото, което ми прави впечатление, липсва ученици, бащинство и душегрижие. И първо трябва да бъдат подготвени и да бъдат изпратени, както Исус направи. Първо трябва благовестието да се проповядва на всички народи, както в Марка е записано, и тогава ще дойде свършекът. Но преди да дойде, имаме благодатното време да се посветим и цяло на първо място в нашия живот да бъде Исус. И така, благодаря ти за интересното време, за това, че твоите свидетелства дават импулс на активност на тези, които ни гледат, да благовестват, да не се срамуват, да изпълняват великото поръчение на Господа Исуса Христа. И ние с нашият екип на Българска християнска телевизия имаме една едничка цел. И това е великото поръчение на Господа Исуса Христа. Чрез силите, възможностите и спектъра на съвременните технологии да достигнем в голям мащаб хората. Затова изграждаме нашата сграда, нашия комплекс, затова се молим Бог да ни дава мъдрост и средства, за да можем по някакъв начин да пристигнем в домовете на хората. Там, където никой не може да стъпи. Ти ходиш по автогарите, по панаирите, по другите места, по пазарите, обаче има хора, които не отиват на пазар. Те седят зад зидовете. Те седят самички със своята болка, със своята изгубена младост, със своите тревоги, със своята мизерия, бедност или пък пресищане и ред други неща. Ние искаме да отидем там, чрез силата на интернет, чрез силата на телевизията и да им кажем, че Исус Христос е дошъл и за тях, че Исус Христос ги обича, че Той е реалност, че Той не е просто някаква религиозна заблуда, а хора като теб, идващи тук в студиото, свидетелстващи за живота, който Бог подарява, да докосне тяхното съзнание, да докосне тяхното сърце и да ги доведе на покаяние и един нов живот с Бога. Благодаря ти, Дахил, за това, че държиш в течение. Ако имаш нещо да кажеш накрая. Последното, което има да кажа, да, като мото за мен е това Римляни, 10 глава, 15 стих. И как ще проповядват, ако не бъдат пратени, както е писано, колко са прекрасни ножете на тези, които благовестват доброто. Ако не бъдат изпратени, как ще чуят благата вест? Това е един въпрос към нас. И Исус казва, покайте се, понеже наближи небесното царство, трябва да отидем да кажем благата вест и да им обясним какво означава обръщението, промяната, покаянието, за да получим небесни награди според труда. И аз благодаря на Бога, че имахме възможността от Бога за Него слава да си кажем свидетелствата си. И благодаря на Бога, че има прекрасно студио, който хиляди по хиляди имат възможността да чуят в това телевизионно предаване
по времето на апостол Павел не е имало, а сега това е най-бързият начин, метод да го гледат. Предното предаване са го гледали, аз се зарадвах много, 1355 вярващи, и предполагам, че има и невярващи между тях. И пожеланието е и това предаване да го гледат хиляди по хиляди и да има покаяли се хора, обръщенци, а тези, които не са се покаяли, мога да кажа, да приемат Господа Иисуса Христа за личен спасител, до де са времената освежителни от лицето на Господа да дойдат, защото един човек тая вечер, ако легне и не се събуди, къде ще бъде неговата душа? И ще настане пред Господнието съдилище, ще даде отчет за живота си. Всеки, който не е приел Исуса Христа за личен спасител, отива в ада и гори милиарди години до века без отдих. А който сме приели Господа за личен спасител, отиваме в рая пред Бога и той ще да чуем благите думи, влез в радостта на Господаря си и така да получим небесни награди според служението ни. Нека Бог да ни сполза за Негова слава, тоде е ден, всеки, който не е приел Господа за личен спасител, да промисли за вечността, да направи една равносметка за живота си. Това е най-важното нещо в човешкия живот, човек да се обърне, да направи това покаяние и да следва Господния път. Благодарим на всички. Благодаря и аз на теб. Уважаеми зрители, останете с програмите на Българска християнска телевизия, молете се за нас и ни подкрепяйте. Ние можем заедно да достигнем много повече хора с добрата вест за Божията сила и спасението чрез Господа Исуса Христа. Така че бъдете близо до нас и нека заедно да вървим в правотата на Божието голямо поръчение. Бог да ви благослови!